Здравейте! Днес в EBF събеседник наш гост е Румен Драганов, който е директор на Института по анализи и оценки в туризъм. Здравейте и добре дошъл! Добър ден! Каква оценка ще дадете от 1 до 6? Да започнем с оценяването на туризма в България. Много интересно. Общо взето, ако трябва да дадем някаква оценка на туризма, мисля, че българският туризъм е на много добра позиция. Бих дала една оценка 5. 5? Това е много смело. Много смело, но вижте, в последните 10 години бяха направени инвестиции над 16 милиарда лева. Общо взето те са не само в хотели и ресторанти, те са в телекомуникация, в пътна инфраструктура, това, което беше направено. Също така в развитие на транспорта, на банковото дело. Ние имаме, така да се каже, изцяло обновена туристическа база, която предполага една по-висока оценка. В сегмента, в който сме. В момента ние сме в сегмент нискобюджетна туристическа дестинация, така че като нискобюджетна ние сме най-добрата, тъй като имаме хубави хотели, които са на ниски цени. Тоест, искате да кажете, че в тази сфера добре и правилно сме усвоили както трябва средствата, които са ни дадени? Похарчили сме си парите частния сектор, тъй като, както знаете, държавата не се занимава с туризъм, тя е абдикирала от него отдавна, но хората, които инвестираха в туризъм, мисля, че направиха много добри неща. Вие така категорично казвате, че държавата изобщо изхвърлила туризма като звено, за което да се грижи. Това ли е проблема в туризма ни? И вие да сте чули нещо да се случва в това прословото Министерство на икономиката, енергетиката и туризма. Аз даже мисля, че вече крайно време да задраскаме думичката туризъм от това мега министерство, тъй като никой не се занимава с туризъм. Вие виждате, първо няколко месеца така продължи закриването на агенцията по туризъм. До ден днешен не е стартирала работата по закона за туризма. Общо взето никой не се занимава с туризъм от държавна гледна точка. Да, какво трябва да се направи най-спешно, като спешни антикризисни мерки, за да може да стигнем до оценка 6? Като спешни антикризисни мерки, мисля, че трябва да се освободи този персонал, който излишно получава заплати, без да прави нищо в държавната администрация, която се занимава с туризъм. И в същото време да започне реформа, която реформа трябва да изисква това държавата да влезе в нейното качество като собственик на туристическите атракции. Това са културни и природни забележителности, нематериално културно наследство. Ние многократно от бранша го повтаряме, няма кой да чуе. Но аз мисля, че в момента държавното чиновничество няма за какво да получава заплати за категоризация или за регистрация. Това, с което те се занимават, това е несвойствена дейност за държавата. И ето начин, по който могат да се получат пари за бюджета като антикризисна мярка. А в същото време, ако държавата пък се умее да направи реформата, но не знам кога ще стане това, защото по този въпрос никой не говори, и направи регистър на туристическите атракции, даде дефиниция на туристическа атракция в закона по туризма, т.е. отвори оперативните програми, които в момента са спрели и затворени, именно поради това, че от всякъде е запушен и като дефиниция, и като работа процеса на стартиране на усвояване на средства от Европейския съюз. Мисля, че след реформата, след като имаме регистър на туристическите атракции, след като имаме менеджмент на туристическите атракции, които са публична държавна собственост, тогава може да кажем, че действително българите са разбрали какво означава туризъм. Българите са разбрали, че всички тези, които идват в България и казват развивайте туризма, той е изключително важен за вашата страна. Те са разбрали, че те виждат изключително културно богатство, те виждат изключително природно богатство, но те просто нямат представа, че никой няма нотариален акт за това и не го управлява по начин, по който го управлява Гърция, Турция, Румъния, Македония, Сърбия, всяка страна в света, с изключение на България. Доста неща трябва да бъдат направени. Първи стъпки? Вие казахте от Министерството, ако това нещо е просто да се... Вижте, първи стъпки, предполагам, че това е министър-председателя или кабинета, по принцип трябва да помислят, че все пак след като всички казват развивайте туризъм, те трябва да се ориентират и да помислят на какво са собственик. Възможно ли е министър Трайчо Трайков да не може да посочи нито една негова собственост? Става въпрос, че той няма нито една туристическа атракция, собственост на Министерство на икономиката, енергетиката и туризма. И ние в това отношение сме изключени. И това го казвам така категорично, може би звучи странно, но действително за нас пък е странно и от бранша, и тези, които анализират туризма, как е възможно толкова време да не се разбере, че действително става въпрос за публична собственост и тази публична собственост трябва да има своя менеджмент, тя трябва да има своя отговорник, тя трябва да има своя регистър, тя трябва да има своята документация, каквато отсъства в целия държавен апарат. Забележете, нито един от политиците въобще не споменава думата туризъм. Ние говорим за какво ли не,
Така някъде, може би в предизборните кампании се казва туризмът и селското стопанство ще извадят България от тежкото икономическо състояние, в което се намира. Някъде сте чули нещо да става в туризма? Вижте, че в момента стои, така да се каже, едно състояние на отказ от управление на собственост повсеместна. Може би до някъде това, което ще направи Министерството на регионалното развитие с инфраструктурата, с построяването на магистралите, дай Боже, да има малко път, за да могат хората да стигат до едно или друго място, но осмисленето на собствеността, това е най-тревожното. Че в момента фактически не могат да се развиват оперативните програми без дефиниция на термина туристическа атракция, на база на който те са развити. Ние многократно настоявахме, искахме да има промяна в закона, да бъде вкарана тази дефиниция. До момента има 3 промени в последните 6 месеца на закона. Нито веднъж и парламента, и управляващите не решиха, че те трябва да сложат дефиниция на това, що е туристическа атракция, да се направи регистър и да се разбере кой от всички тези министри управлява туризма и кой фактически води собствеността по отношение на туристическите атракции. Нито един. Вие казахте, че има промяна в закона, т.е. 3 закона са променени. 3 промени в закона. Да, в закона по туризма, но те бяха стилистични. Значи единия път се закри агенцията и се задраска навсякъде в закона, където пише Държавна агенция по туризъм, съответно се написа Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. След това бяха направени стилистични грешки и след това имаше едно допълнение, което беше свързано с апарт-хотели. Тоест нищо съществено до този момент? Нищо съществено. Нищо съществено. Просто това е една мелница, която върти на празни обороти с 50 човека държавен апарат, от които няма никаква полза. Добре, това означава ли, че трябва да чакаме да стартира автомагистрала Тракия? Построяването, тя да бъде готова, Люлин и останалите инфраструктурни решения, които трябва да бъдат направени и оттам нататък вече туризма наистина да вкарва пари в България или да работи за България? Вижте, туризма в частта частен сектор, инвестициите в хотелите частни инвестиции, инвестициите в ресторантите частни инвестиции, инвестициите в транспорт частни инвестиции, инвестициите в телекомуникации, частни инвестиции, инвестициите в банково дело, частни инвестиции. Всичко това е съотнесено към туризма, включително и селското стопанство, и търговията, и всичко. Те работят окей, те създават блага, те създават работни места. Но в същото време собственика на туристическите атракции в лицето на държавата, тъй като става въпрос за публична държавна собственост, нещо, което нито може да се приватизира, нито може да се открадне така лесно, нито някой може да излезе от името на собственика и да прави каквито и да е подобрения. Вие виждате колко културни и природни обекта се унищожават, а те са така наречени туристически атракции. Всичко това отсъства от съзнанието на тези, които ни управляват. Някакси поради липсата на единство и в бранши, в страната ние говорим едни такива останали от социализма слогани от рода: ние имаме изключително богато културно наследство. Ние имаме, но те го управляват, но те не знаят, че трябва да го управляват, те не са го регистрирали, те не го менажират. И стопанисват съответно. И те не изкарват пари. Да сте чули колко пари получи държавата от нейната собственост в частта туристически атракции? Някой да е чул? Аз лично не. Каква е вашата прогноза за летния туристически сезон? От тук нататък, пак казвам, частните инвестиции, частния бизнес, това, което прави и с договорите, които са сключени с туроператори, чуждестранни туроператори, пак казвам, става въпрос за изключителна активност на частния бизнес. Ние очакваме един ръст от 5% в показателя брой туристи. Очакваме го, тъй като в първите 2 месеца ние вече забелязваме, първите 2 месеца на 2010 ние забелязваме един ръст по отношение на пристиганията в България на близо 10%. Само Аерогара София има един ръст над 2%. Тази тенденция продължава и от тази гледна точка общото очакване е, че ще имаме по-голям брой туристи. Но ние дори да имаме по-голям брой туристи от 2009 година, става въпрос общо влезлите в страната от 7 милиона и 900 хиляди да станат някъде към 8 милиона и 600 хиляди. Това са нашите очаквания. Но дори това да се случи, близо 75% от леглата остават празни. Тоест тези тъмни прозорци, които ние виждаме по хотелите във върха на сезона, това е защото една голяма част от хотелите не могат да отворят и не могат да работят. И това е именно поради това, че ние не сме развили другия продукт, който се нарича културни природни забележителности и който е свързан с туристическите атракции, собственост на държавата.
Виждате ли, тя е собственик и на плажната ивица. Най-големият проблем на морския летен туризъм, това е концесионирането на плажовете, таксите за чадъри, строителството по плажната ивица, всички безумия, които се извършват там, липсата на каквато и да е хигиена на много места, пак в собствеността на държавата и нейната трудност да управлява. Но това, което е частния сектор, добро, лошо, хората се мъчат, но все пак, казвам, те ще повторят показателите на 2009 година, т.е. въпреки кризата, туризма ще продължи да работи с обемите, с които може да работи при това раздаване на картите. Зимният туризъм се оказа така доста добър в началото на 2010-та. Мисля, че сега съвсем буквално преди минути четах информация, че сезона в Банско се удължава и може би има вероятност и до втори ски сезона да бъде удължен. Да, виждате ли, частният бизнес в туризма направи чудеса в последните години и вие знаете, че тази година имаше повече писти, повече уреди за сняг, повече лифтове. Всичко това, пак повтарям, са в голямата си част частни инвестиции. И общо взето това показа, че зимния сезон, въпреки кризата, можа, така да се каже, да се задържи на нивото на миналата година с 10% ръст. Тоест, ние имаме по-голям ръст независимо от кризата с Гърция, независимо от това, че границата беше затворена и там имаме един спад специално за месец февруари от 5% на тези, които са влезли от Гърция. Но за сметка на това Великден и преди това Коледа и Нова година показаха, че има огромен интерес към България. Махането на визите за Македония, Сърбия и Хърватска също изиграха роля. Ние месеците януари, февруари, март имаме близо 22-25% ръст от тези страни и те главно идват точно по дестинациите, които са свързани с Банско, с Боровец, с Пампорово. Отварянето на граничния пункт близо до Пампорово също повлия на това да имаме повече туристи от тази част на Гърция. Така че като цяло имаме ръст, но пак казвам, основният проблем това е управлението на туристическите атракции. Ние биеме камбаната непрекъснато, докато бъдем чути. Смятате ли, че ще бъдете скоро чути? Ами, как да ви кажа, ако не бъдете чути, какво не, пак продължаваме. Вижте, значи, ако не бъдем чути, какво става? България продължава да взима малко пари от туризма. Мога да ви кажа, че 2009 година хотелите са направили един оборот около 660 милиона лева. Предишната година същия този оборот беше 740 милиона лева. Тоест ние имаме един спад от около 30 милиона миналата година само в приходите в тази част, която е нощувки. Съответно имаме и намаление на броя на нощувките с близо 2 милиона. Но ние ще се мъчиме да възстановиме тези цифри, да работиме по някакъв начин. От тази гледна точка и намалението на цените, от тази гледна точка и всичко, което се прави, за да може хората да оцелеят. Но липсата на помощ от държавата, пълното безхаберие, невежеството и незнанието няма с какво да бъдат компенсирани. Добре, вие хубаво възнамерявате да намалите цените, но в крайна сметка качеството на обслужване смятате ли, че е добро в България? Ами вижте, значи, когато става въпрос за качеството на обслужване, отворете западната преса от по-миналата година, вижте дали има някакви публикации, някакви статии, значителни оплаквания по отношение на продукта дестинация България. Напротив, общо взето отзивите на тези, които са били в България, са това, че България е супер дестинация. И пак казвам от гледна точка на това, че ние имаме чисто нови хотели на много ниски цени. В България се яде изключително качествена храна. Оставям местния нихилизъм и това, че ние имаме така един шлагер, който казва обслужването в България е зле. Нека да се прочитат статиите в английски, немски и други печати по отношение на хранителни отравяния, други проблеми, които имало на други дестинации и да видят, че все пак за България такива значителни оплаквания не е имало. Общо взето оплакванията на туристите бяха свързани преди всичко с това, което е обещано по брошура или по договор и това, че то не се е сбъднало от гледна точка на това, че някои хотели не бяха влезли в паралел във времето, в което пристигаха туристите в началото на сезона. Това са изключително малък брой оплаквания. Като цяло хората са изненадани, че могат да получат качествена храна, специално меса, които са толкова вкусни от животни, които се отглеждат на открито, нали, една част от тях, и такива големи порции за тези цени. В последна сметка, онези, които пътуват по света, може би знаят колко струва един курс, колко струва два курса, колко струва 3 курса, защото така се продава храната на Запад и общо взето България с изключително качествена храна. Пак казвам, това дали го виждаме или не го виждаме, дали го разбираме или не го разбираме, не, по-скоро може би не го оценяваме, защото може би на вас ви се случва при разговор в приятелски кръг някой да казва, бях в Турция, излезе ми доста по-евтино, обслужването беше невероятно,
на страхотно ниво, all inclusive, наистина на добро качество, не като тук, некачествени напитки в България. Сякаш за нас, българите, специално за морето говоря, като че ли ни е по-по джоба и можем да си позволим и по-понрава да отидем някъде в Гърция или в Турция. Тоест, като че ли става обмен на туристи. Ние предпочитаме Турция, турците идват при нас, гърците също. Сега две неща. Едното е по отношение на качеството на обслужването. Действително ние имаме много какво да учиме от едни страни с традиции в гостоприемството, каквато е Турция, и от която ние нещо сме вземали преди хикс години, но изглежда доста сме се променили и доста сме изпуснали. И по отношение на Гърция, и като качество на продукта, и като обслужване. Но пак казвам, това не трябва да ни води до комплект, че видите ли, ние нямаме това добро обслужване, защото всеки един от нас вече има любим ресторант с любима храна, с любими готвачи или сервитьори, които той посещава. Аз поне имам доста приятели, които знаят заведенията, в които ме водят с изключително удоволствие, и това са български, а не някакви чуждестранни заведения или най-малкото се намират в България. Ние има какво да научим от Гърция и Турция, и то е преди всичко в менталитета на уния, които спират с една скъпа кола пред един ресторант, хвърлят ключовете на една маса, на която пише резерве, и всички разбираме, че това е собственика. Никога в Гърция вие няма да видите собственика, който да дойде с скъп автомобил, да хвърли една връзка ключове и така да се държи дерибейски и господарски в неговото заведение. Вие, ако видите собственика, ще чуете неговите оплаквания, как той не може да си плаща кредита, как има голяма челед, как има да изхранва целия си род и как на него му трябват пари. Вие с удоволствие му давате пари, защото той няма. В България нашия проблем е, че някакси ни обслужват твърде имащи хора. Нали, те имат доста златни пръстени, доста накити, демонстрират богатство, и ако някой тръгне да им остави някакви пари, някак си го остава с неуважение. Това е нещо, което дразни българина. Ако това нещо може да го изкореним, но не мисля, че е толкова просто, ще отидем по-напред. Но тези заведения, които ние харесваме, те нямат такива собственици. Те имат много добри готвачи, те имат много добър сервис, те имат много вкусна храна, и това са заведенията, които ние посещаваме. Слава Богу, това са заведенията, които харесват и нашите гости. Прогнозирате 25% намаление на цените. Това как няма ли да ощети туризма, особено след като сме в момент на криза? Тоест... Института за анализи и оценки в туризма общо взето няма такива очаквания за намаление на цените. Разбира се, има много спекулации в средствата за масова информация за различни намаления, които са, но аз бих казал така, че миналата година българин е харчил средно 575 лева за неговата почивка. Тази година той ще похарчи подобна сума, но срещу тази сума той ще получи повече неща. Тоест в момента и в България, и между другото и в нашите конкурентни пазари и Гърция и Турция се предлага повече за парите, които бяха давани миналата година. Тоест вие ще получите най-малко няколко бири или един допълнителен обяд, или някакво спортно развлечение, или нещо друго към офертата, която имате. И от тази гледна точка аз мисля, че от кризата всички извадихме пука, от гледна точка на това, че действително трябва да бъдем по-добри, но това не означава по-евтини. Хотелите в България, които продават своите стаи на цени от 600, 700, 800 лева, те също имат своята клиентела, и мога да ви кажа, че специално Коледа и Нова година, Великден и големите празници, дългите уикенди са препродадени в така наречените уикендови бално спа и уелнес хотели. Тоест, това, което е качество, то е търсено, и независимо, че то е на една сравнително по-висока цена, места няма. Това ли е силата на България? Силата на България определено е туризма. Това пак казвам, че не сме го забелязали някакси с една тревога и с, как да кажа, вие виждате с абсолютно недоволство по отношение на управляващите се отнасяме вече, защото всички слушахме преди време, че бранша иска Министерство на туризма не заради има категоризация или регистрация, а за да има менеджмент на публичната държавна собственост. Никой не беше чувал за Министерство на физкултурата, имаме. Никой не беше чувал за Министерство на българите в чужбина, имаме. Това, което искаме туризма да се управлява като собственост от тези, които са му собственици, т.е. държавният чиновник да си изкара съответния акт за собственост, нещо, което го нямаме. Министерството на културата започна преди Нова година да актува археологията в България. От близо 20 000 паметника са актувани около 50.
Значи сега започваме да мислиме, че ние имаме някаква собственост, която отдавна Гърция, Турция и други наши конкурентни пазари са открили, че е тяхна собственост. Те са разбрали, че като тяхна собственост те трябва да си направят път до нея. Не ние, те като собственици. Те като собственици трябва да направят паркинг, те като собственици трябва да направят менеджмент, трябва да сложат работно време, цена и да влезнем паралел по отношение на културния туризъм и по отношение на природния туризъм. Аз разбирам, че нашият разговор ще бъде с продължение някой ден, тъй като времето доста ни напредна. Когато решите. Да, желая наистина 2010 да бъде успешна по отношение на туризма и най-вече наистина нещата да бъдат във ваша полза и т.е. в наша, за България. Иншаллах. Благодаря ви за това участие. При нас гост в IBF събеседник беше Румен Драганов, който е директор на Института по анализи и оценки в туризма. Вие останете с програмата на IBF.